Намираме се на улица Виктор Юго, която е пряка на Иван Асен. В центъра на София, в идеалния център на София. Вижте за какво става на въпрос. Не може да се мине тук по тротуара. Ето и от другата страна положението не е добре. Пред входовете на блоковете, да не говорим за каква мръсотия става въпрос по самата улица. Ето вижте. Непочистени тротуари, пълно със склони. Говориме за идеалния център на София. Абсолютно и скандално безобразие, нехайство от страна на Столична община и Столичния инспекторат. Вижте, никакъв контрол за почистването, за разчистването на тротуарите. Ето вижте регулите в какво състояние са. Пак казвам, говорим за идеалния център на София. Това нещо е вече повече от 2 седмици. Наистина скандална небрежност.